must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. Добър вечер, уважаеми зрители. Включваме се директно от бала на топлаците, който се провежда 17-ти път. Отново организиран от Евгений Минчев. Тук са дошли едни от най-известните хора в България. Много красиви жени, топ модели, както се казва самия бал. Присъстват сами в България 2009 Антония Петрова, която е дама на Евгений Минчев, с много добра визия, свързана на кок, черна рокля. Също така Жени Калканджиева, Цвети Разложка. Изобщо целият хайлайф е събран на едно място тук. Предлагаме бъд първи да видите кадри от пляскавото събитие. A fight for love and glory, a case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by.